Добре, няма да гледаме повече парчета, освен последното, което си избра зрителят ни. Това беше всичко за мен, от мен за днес. Много поздрави и за нас! Това беше всичко за мен, от мен за днес. Телевизия СКАТ, Ник Штайн и предаването от телефон до микрофон. Добър вечер, уважаеми зрители. В 22 часа и 22 минути. Принципно почваме с предаването от телефон до микрофон. Днеска се късняваме с 5 минути. Ще ви кажа защо, защото страшно много ми се пушеше. Викам, айде, викам, ще пуша още една цигара и почвам. Правилно. Какво ще си давате, Зор? Зрителят да не е заек да избяга. Викам, айде, викам, ще пуша още една цигара и почвам. Пак добре, че само ви се пушеше. Ако ви се и пиеше, можеше въобще да не започвате. Викам, айде, викам, ще пуша още една цигара и почвам. Айде да почваме, че да свършваме. Искам наистина да си благодаря за това нещо, защото вие ме посрещнахте толкова. Кой пак ми се обажда, аз забравих да изключвам GSM-а. Няма страшно! Вие сте в националната телевизия СКАТ. Спокойно си вижте GSM-а. Може да е някое гадже. Нека да видим какво пише тук. Ник, много те обичам. Хубаво. Това е сигурно гаджето ми. Аме, Зимона, аз също много те обичам. Обаче ще говорим, разбира се, след предаването. Ма моля ви се, защо след предаването? Говорете си сега. Господаря на ефира, господин Василев и Кръстев, специално и вас искам да поздравя. Мерси и много здраве на Симона. Обещавам ви, следващия път GSM ще ви бъде изключен, както трябва да бъде. Абе, не се заричайте. Добър вечер. Добър вечер на вас. Добър вечер. Връзка с обявата се обажда. С обявата, какво иска да купите? Кола или колело? Обявата пише, че изкупувате прасета. Верно е, така е. Значи малкото пресенце 50 лева, голямото като вас, може би 100 лева, всичко хубаво и пожелая. Приятна вечер, бъдете живи, здрави, късмет.